Това е колата, върху която ще тестваме новите покупки днес, а именно Хоби екстрактор или сухо-мокро смукачка и парочистачката. Има разсипано кафе, мукета също е за пране. Така че перфектният автомобил, върху който да изпробваме новите покупки. Току-що пуснах прахосмукачка и сега разопаковам парочистачката. Ще ви покажа всички инструменти налични вътре в комплекта. И след като сме я сглобили, пуснахме я да загрее. Това е окомплектовката, дълги пръчки, къса приставка и в случая съм сложил широката приставка с парцалче отгоре, да не дерем седалката. Напръскали сме с препарат предварително и сега разчетваме. Процедурата при мукета е същата, само че слагаме удължението и този път без парцалче, тъй като при мукета няма опасност да скъсаме или да задерем нещо, както при седалката. След като разопаковахме парата, продължаваме с сухо-мокро смукачката или просто хоби екстрактор. Там е маркуча, турбичка, ако няма да смучите мокро, широка приставка за дивани, мукети, килими по големи повърхности, още една приставка, дълга приставка, още една дълга приставка и самата прахосмукачка. За малко да забравя, когато отворите прахосмукачката, вътре има още оборудване. След като е сглобена, включваме препарата. Накратко, това е резултата. Петното го няма. Мукетът е чист. Аз съм доволен. Това беше с анбоксинга за днес. Аз лично съм доволен от машините на Керхер. Съгласен съм, че има по-висок клас, по-здрави, по-мощни машини, но на този етап Керхер ми вършат страхотна работа, затова избирам тях. Доказали са във времето, доволен съм, нямам рекламации, лесно се работи, затова ги препоръчвам и ще продължавам да работя с тях. Благодаря за вниманието и ако искате още такива видеа, може да последвате мен или страницата. До скоро!